Здравейте, казвам се Росица Станчева и към момента съм на последният модул от професионалната пътека на SoftUni с програмен език Java. В гимназията изучавах китайски език, но това не беше за мен. Завърших бакалавър със специалност администрация и управление в УНСС, като през това време работих в банковия сектор. Докато един ден не ми попадна реклама във Facebook за безплатния курс, който предлага SoftUni за начинаещи програмисти. И това промени пътя на целият ми живот. Още от първата лекция се зарибих. Програмирането се превръща в начин на живот. Обучението в SoftUni според мен е много добре структурирано. Има много практически задачи, които те подготвят изцяло за изискванията на пазара на труда. И да не забравяме невероятните лектори, които са практикуващи и създават една приятелска, но и професионална атмосфера по време на лекциите. А най-важното е, че те винаги са готови да ти помогнат. След 5 години се виждам като бекенд девелопър и избъднала професионалната си мечта. А моят съвет към всички бъдещи курсисти е: не се колебайте, нищо не ви коства с безплатния курс да опитате и да видите дали това нещо е за вас. А занапред, ако сте упорити и достатъчно много го искате, SoftUni ще ви помогне да сбъднете мечтите си.